Ако гледате това видео, значи вие сте гражданска организация или просто група от хора, които сте се обединили около обща кауза. И често ви се искало да бъдете забелязани от повече хора и организации, които да се обърнат точно към вас. Давате всичко от себе си, за да постигнете максимума. Често пъти обаче имате нужда от помощ, защото няма как да се справите сами и не винаги получавате разбиране и подкрепа. Искате да бъдете избрани, но не знаете как. Мечтаете да бъде създаден специално за вашата организация рекламен клип, който ще достигне до целия свят, но не можете да си го позволите. Това ви обезкуражава, а не бива. Сложните и скъпи клипове оставете на професионалистите. Това е тяхната работа. Вашата е да се опитате да блеснете с по-малко ресурси, но с оригиналност и сърце. Първо, създайте, ако нямате, свой YouTube канал и профили в социалните мрежи. А после, изгледайте нашата поредица от 3 видеа, в които ще се постараем да ви дадем най-добрите съвети как да създадете собствен клип, който да вдъхнови много хора да се обърнат към вас с желание да ви подкрепят. Много важно е да си дадете сметка кога вашата организация има нужда от аудиовизуално представяне. Отговорът е прост. Винаги, когато имате какво да кажете на аудиторията. След като сте установили, че имате какво да кажете на хората, идва моментът как да го съберете в кратко послание. Човек денем е бомбардиран от над 3000 послания по радио, телевизия, на всеки сайт в интернет, билбордове и дори от бабата, която продава прясно мляко на спирката на трамвая и подвиква след вас. Това е шум, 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 много шум! И за да оцелее, всеки един от нас се е приспособил към този шум и не му обръща никакво внимание. Представете си сега, че все пак се опитвате да схванете посланието на едно видео. Просто е така, на инат. Но то е дълго, сложно и не ви докосва по никакъв начин. Тогава полагате усилия, става трудно, губите енергия, а никой не иска да хаби енергия за непонятни неща. Обичаме да ни е лесно и интересно. Ако не обмислим внимателно как да предложим посланието си, рискуваме да се превърнем в част от всичкия този шум. Ето 3 важни неща, които трябва да съобразим, за да не затормозяваме хората и да не ставаме част от шума наоколо. Първо, посланието е ваше, но трябва хората да го възприемат като свое. Опитайте се да направите максимално детайлен профил на тези, към които е насочено то. Какви са тези хора? Какво ги вълнува? Кое ги прави щастливи и кое нещастни? Каузите винаги вървят ръка за ръка с емоции. Второ, посланието е едно. Ако искате хората да се включат с бюлетина ви, да станат дарители и евентуално доброволци, искате реално 3 неща, а не едно. Винаги е по-добре да се съсредоточим в едно нещо. Трето, простите неща винаги печелят, защото не затормозяват. Не винаги е точно така, когато се налага да се свърши работата. Особено, ако от тази работа зависи много, зависи дали ще получим финансиране, подкрепа за целите ни, дали ще намерим разбиране за тезата си. За това, какво препоръчваме на хората, когато формулират послание в 7 стъпки? Първа стъпка. Представете си детайлно кой слуша и гледа, на каква възраст е, какво прави в свободното си време, кое може да го накара да се усмихне, кое може да е повод за тъга. Напишете възможно най-детайлно описание или профил. Второ, нахвърлете на един лист онова, което искате тези хора да чуят и да разберат от вас. Трето, бърза проверка. Това наистина ли е само едно основно нещо? Или сте се изкушили да включите и това, и онова, просто защото няма как без. Ако все пак сте се поддали на желанието си да включите всичко, съветваме ви да намалите съдържанието само до едно нещо. Четвърто. Погледнете написаното. Има ли поне една дума във вашето послание, която емоционално да въздейства точно на тези хора? За банкерите това може би е думата лихе, за бизнесмените е печалба, за лекарите е живот, за младежите е любов, за учениците е ваканция, за учителите – развитие. Това, разбира се, не е изчерпателен списък, но винаги има думи, които предизвикат хората към приятни емоции. Ако няма дума, която да въздейства конкретно на тези, които ще ви гледат и слушат, намерете я. Погледнете отново посланието си и се опитайте да я вплетете в него. Пето, за да ангажираме хората, трябва много ясно да им посочим какво искаме от тях. Те обичат да им е лесно и да нахабят енергия, за да разгадаят желанията ви. Вашето послание трябва да посочва ясно
Какво очаквате да се случи? Шесто, погледнете отново написаното. Заменете всички сложни думи и термини с по-лесни за разбиране съответствия. Запомнете, че дори и на професионалистите им е по-лесно да чуват лесни и нормални думи на български език. И да, думи като деинституционализация, субординация, визия, индикатори звучат сложно за ухото на обикновен човек. Седмо, почти сте готови. Просто ви трябва мнение на приятел, който да отговори на един много елементарен въпрос. Какво според него или нея искате да предадете на зрителите или слушателите си? И ако отговорът се разминава с вашия, направете нужните корекции. А тук долу, в описанието под това видео в YouTube канала на 42 Тренинг, можете да поглеждате специално създадения от нас за вас чек-лист, в който да правите справка дали следвате правилно стъпките от видео урок номер 1. Когато сте готови с посланието, следва да измислите как да го предадете с аудиовизуални похвати. Те са най-краткият път до сърцата на хората. Във видео урок номер 2 ще дадем своите съвети как да произведете кратък видеоклип за организацията си. За сега е това, другия път повече.